Точно преди малко споделих екран и показах точно това видео, за което казваш с Уил Смит, който яде спагети и как тогава Мгм. се подиграваха преди само няколко години, сравнително скоро. И всъщност какво се случи само за една година по-късно, а какво става днес? Още по-впечатляващо. Така че много се радвам, че се случва това преплитане на професиите с изкуствен интелект и други технологии около него. И аз много се наслаждавам на това, че сме от хората, които могат да наблюдават този процес в развитие, че сме видяли време, в което технологиите нямат толкова впечатляващи функции и умения. Всичко е много статично, до свят, в който може да генерираш дори най-големите си мечти, да кажем, и да ги вайб-коднеш. За мен не знам, шокиращо на моменти колко бързо се променят нещата. Сега имаме цяла сцена холивудска, която се получава всъщност от промптове, от референции. И това е Именно. достъпно за щатите само за най-високия май план в момента на Google. Ама това вече е нещо mind-blowing в общи линии. Леле. Гледай какви Аз неща само си показваме в представям този стрим. Да, какви неща гледаме в този стрим. Жестоко, наистина. Аз мисля, че в момента сме точно във времето, в което всеки един може да се възползва на максимум от AI. Тоест в момента вие може да създавате съдържание, да си показвате продуктите, да сте активни, да сте видими. Така че нали, на теб и на всичките твои последователи, нали, това им пожелавам да са бдителни и да са разумни в AI света. Много добре казано.